Healthy Weekend започва с рубриката Здравословна закуска. Този път искам да споделя нещо с вас. Нещо, което ме трогна и искам да трогне и вас. Така че слушайте. Аз съм Васил Костадинов на 22 години от Пазарджик. През 2019 година дойдох в София, за да уча медицина. За мой късмет, хобито ми много бързо се превърна в успешна за мен професия и се наложи да прекъсна обучението си след 3 години мъки. Професионален гримьор съм, работил съм и работя с едни от най-големите звезди на България. Мария Силвестър, Цветанка Ризова, Даниела Любенова, Деси Стоянова, Поли Генова и още много. На 21 години започнах работа в една от най-големите телевизии в България и бързо се превърнах в неин любимец. Видео и контент креатор съм, с над 70 000 последователи в социалните мрежи. Проблемът ми е, че колкото обичам бекстейджа, толкова обичам и обектива и светлината под прожекторите. Снимал съм главна роля в доста музикални проекти, реклами и промота. Снимал съм къде ли не и ми харесва. Харесва ми, че хората ме разпознават, а аз винаги им отвръщам с усмивка. След като развивам своите дейности, в един момент осъзнах, че нещо не правя правилно. Трябваше да дам пример на моите последователи. Обърнах се към здравословният начин на живот. Започнах да спортувам, да се храня здравословно и обърнах нова страница. Загърбих старият начин. Вече не съм в зоната на комфорт, но се оказа, че се чувствам много по-добре. До мен е Васил, нямам търпение да ти задам толкова много въпроси, много ме трогнаха словата ти. Щастлива съм, че си тук. Аз също. Зеленото любиме ми цвят. Много ми харесва тук. Отива ти. Благодаря. Така, преди да те попитам какво ли не, да кажем на зрителите какво ще приготвим. Аз набързо те представих, но има какво да ми кажеш и ти. Има. Да. Ще приготвим протеинови барчета. Страхотно. Домашни, високопротеинови са. По моя рецепта, може би. Надявам се ти да е моя. Ти си човек на изкуството, да. Няма как да не твориш и храна. Добре, ако искаш да започваме, лека по лека да приготвяме и през това време да се приказваме. Първо, какво трябва да направим? Трябват ни 100 грама овесени ядки, които изсипваме тук в купата. Между другото, закуската се приготвя много бързо. Много бързо. За около 3 минути. Което е важно. Да. Защото... А ти, съжалявам, че те прекъснах, ти вечер ли приготвяш нещата, които хапваш за закуска или в повечето случаи го правиш преди зависи какво е. Ако, примерно, закусвам овесени ядки с кир, го правя вечер, за да може да си набъбнат вътре. Ако е това, го приготвям сутрин за другия ден, за другата сутрин, а ако го правя само това с... прясно мляко си го приготвим на момента. Тоест имаме много да. Опции. Важното е да закусваме. Абсолютно. Закуската е най-важното нещо. Слагаме доза протеин. Доза протеин. Или две, зависи дали е спортуваш човека. Тоест, ако спортуваме, трябва да сложим две дози. Две, да. Mm-hmm. По-окей. Този протеин е с фъстъчно масло и шоколад. Много мой любим вкус. Много, да, и мой. Как започна реално ти да се храниш здравословно? В писмото си споделил, че искаш да покажеш на своите последователи, че трябва да тръгнат по правилния път. А теб какво те провокира? Мене да излезеш провокира... от зоната на комфорт? Една много приятна мацка, моя фитнес инструктор Бонита, влезе в... Бяхме на снимки на един клип и тя влезе с супер голямо самочувствие, издигната глава и с много красиво тяло. И казах, защо аз, след като мога и да говоря, и да се показвам, защо да седа с мачка един такъв дебеличък и мазничък, и реших да я потърся малко по-късно няколко дни, за да направим първата крачка. И много й благодаря, защото тя махна бариерата от това да ме е срам в фитнеса. Това е много важно нещо. Тоест, първата крачка е най-трудна, да, но пък си заслужава. Абсолютно, да. Наистина не закъсня да ми се отблагодари това нещо. Също и благодаря, че ме накара да закусвам. Аз никога не бях закусвал до този момент. А бързо ли свикна? Не. 3 месеца беше кошмар. В смисъл, една хапка и бягах. Беше много гадно, но свикнах и сега си го търся. В смисъл, събуждам се гладен, което е много странно за мен. И си пъваме от млякото. Много малко. Защото тоест трябва да стане по-гъсто. Да, трябва ни само за да слепи нещата. Това е нашата спойка. Да. Да започнем с лъжица, но ще продължим с пръсти, според мен. Пробвах така е най-хубаво. С лъжица, но не стана. Много хубаво уха и зрителите не могат да усетят, но аз се наслаждавам на аромата. Те трябва да усетят този аромат. Страхотно. А ти предпочиташ сладка или солена закуска или редуваш? Сладка. Сладка. Аз съм много голям фен на сладкото. Това ми беше един от другите кошмари, които трябваше да откажа. И след като тя ми позволи да закусвам сутрин с парче шоколад, аз веднага се възползвах от това. Иначе другия вариант е да закусваш яйца.
според мен. Повече протеини. Да. Това е много важно. Добре, разкажи малко и за хобито, което вече е професия. Ти си гримьор. Да, ами хобито... Което си е пак изкуство. Да, то като цяло е само изкуство, това за мен всъщност. Хобито започна, бях в 10 клас, мисля, че. Още си го спомням, една приятелка в час по рисуване предложи, искаш ли да дойдеш в нас да нагримирам? Викам, добре, що да не искам? И ми показа много интересни неща, тук с начертаването, с контурите си, изсветляването. Викам, брей, то това е изкуство. И започнах така да го правя и добре, че бяха моите приятелки, горкичките, да се... Започна да се упражняваш. Да, да се упражнявам върху тях. И така реших, че ще дойда в София. Оправданието ми беше, че ще уча медицина. Те пък взеха, че ме приеха наистина. И ти се отказа от медицината? Да. На третата година? Да. Сега не съжаляваш ли? Ми не. През много мъки съм минавал там, наистина. В смисъл не е за всеки... Усети, че не е твоето. Доста е стресиращо. В смисъл имаше моменти, в които трябваше да помогна, не можех да помогна, не можех да го понеса това. И сега създаваш усмивки. И красота. Да. Тук доста бързо се случват нещата. Да, абсолютно. Вече е време да продължим с ръце. Да. Аз също мога да ти съдействам, ако искаш. Освен да бъркаме и двамата в купата, не виждам как. А шоколада той се добавя накрая. Накрая, да. След като това сега като го разбъркаме и го оставим да стегне около 40 минути във фризера, го изваждаме и го заливаме с разтопения шоколад и го вкарваме в... Отново да стегне. В хладилника, обаче най-добре е за другия ден. Но след 4 часа е готово за ядене, според мен. На другия ден, защото ядките, увесените ядки много набъбват и става много точно като протеиново барче. А колко калории има за цялото количество? За цялото количество мисля, че са между 4 и 600, според зависи от шоколада, дали е с захар. В случая нашия шоколад е без захар. Без захар, да, с стевия е. Което го прави по-ниско калорично. И по-вкусно, аз харесвам шоколад с стевия много. Така, поговорихме за грима, поговорихме за медицината, за спорта. А как започна да готвиш? Аз винаги съм обичал да готвя. Още от малък, даже първо започнах да готвя, преди да започна да гримирам, но готвех нездравословни неща. Малко по-интересни са, признавам си, но и в здравословните рецепти има много интересни неща, много начини да се приготвят и са много вкусни. Сега не мога да си представя да имам бургер. Сега оформяме реално самото барче. Да. То по принцип в тавичката трябва да стане малко по-голямо. И после, след като стегне, го разрязваме, така ли трябва да процедираме? Не, заливаме го с шоколад и вече тогава. Когато е готово, тогава го разрязваме на барчета. Наистина уха е феноменално. Едва се сдържам да го опитам. Протеинът е много вкусен, аз много се радвам на този протеин. Доста бързо стават нещата. Да, много. Ами... То не е необходимо да е в някаква брутална форма, все пак е домашно барче. То това е според мен и самия чар на нещата, които си приготвяме ние, да. Че все пак това е чара на домашно приготвеното. Да. Нека нашите зрители да чуят необходимите продукти за това така вкусно барче, а ние ще го оставим да стегне и после ще го опитаме. Приготвяме вкусни високопротеинови барчета. Необходимите продукти са 100 грама овесени ядки, 40 мл ядково мляко, 2 дози протеин на прах, черен шоколад с стевия,